Защото пълномощното пише, нали, мога да те представлявам. Да. Взимам телка, взимам нелка, взимам и бележките за осигуровки, цялата папка и изследвания. За да ги направиш, ти трябва да платиш, нали? За да платиш, трябва да си осигурен. И ние ги платихме, обаче да ги питам, при положение, ти обжалваш телка, имаш телка, те ти ги спират. Защо не се връщат тези пари? Отделен е въпросът, че ако ги нямаш настрани, ти си с вързани ръце, ти не можеш да си направиш изследвания. $500 не са 50. Ще отида, просто десятката и неудобно и над неудобен. Защото над там седмочисленици. Срещу МГР-то. Ние ги оставихме така, че минал срока и така е било. Те трябва да ги върнат. Писмо, нещо, нищо не сме получили. Идеално да питаме. И то, както се появиха те помиярите, Киро и Асен, забележи, с пенсии, с заплати, с такава, колко се объркаха нещата. И сега с тези протести, където направиха, удължен бюджет, ама хората не знаят какво се случва, те не знаят какво ще получат. И те го удължиха, защото баш зимата ще оставиш пенсионери и болни без пари. Те са това, не само за празници, но сметки и такава. Зимата, колкото и икономии да правиш, те сметките си идват. И при нас, забележи, писаха ми, че съм одобрена за часовете и ще ми кажат. Или ще са същите, може и да ги намалят. Нищо чудно, защото така съм чувал от мен. Колко повече растат, повече ги е бават. По-малко часове и такава.